Здравейте, боксери, аз съм Лук. Днес искам да ви обявя, че започвам Adventure Map, т.е. BG Adventure Maps. Какво ще рече това? Вие ще им давате Adventure мапове, да кажем от срок до 15 юли или не знам, аз ще измисля до кога. Ще снимам на всеки един от тези Adventure мапове. Вие ще коментирате и накрая ще избера най-интересният и най-забавният Adventure мап, от тези, които сте ми дали. И в замяна ще получите нещо. Няма да казвам какво, ще бъде изненада. И със сигурност ще ви хареса. Дори гарантирам, че ще ви хареса. Единственото от вас какво е? Да направите вашия Adventure Map. Може да е стар, може да е от 10 години, не, може да е от 1 или 2 години, но да кажем, давате най-добрия си Adventure Map. Налично, на линк за download, снимам, качвам клипа, гледате го, коментирате и накрая ще преброя гласовете. Не, вие просто коментирате и накрая може да направя отделен клип и да гласувате за кой Adventure Map да спечели. И да, нямате право да гласувате за себе си. Дано да събера повече Adventure мапове. Това е нещо като конкурс. И да се надяваме да спечелите. До другия път.